Сряда, третия ден от сухото гладуване. Нормален работен ден за мен. Около 180 км минах днес. Общо взето всичко беше наред. Езикът ми е доста обложен. Дори ще го покажа сега. Не знам дали се вижда. Добре. Всичко е под контрол. Общо взето изпитвах така нужда от повече почивка. Снощи се събудих в 3:30 и до 4:30 някъде не можах да заспя. След това съм задрямал. Явно ме е било малко съня. И днес като че ли малко така се пренатоварих от работата. Чувствам се леко по-отслабнал физически. След работа си направих пешеходна разходка 10-15 минути и след като се прибрах, легнах за 1 час и сега съм по-добре вече. Изпитвам така доста сухота в устата и вади много храчки. Не знам защо. Постоянно, просто не знам защо се случва така. И така, това е, което имам да кажа. До утре! Здравейте! Днес е 14 май и накратко ще разкажа как ми мина деня. Събуждане 6 без 10, от 6:30 до 1 часа работех. След това бях на йога. Общо взето се чувствах много отпаднал. На йогата някои асани ги пропуснах, защото просто нямах въздух. Някак си тук в гърдите много трудно дишах. След йогата си премерих кръвното, 120/80, напълно нормално кръвно, като за 4-ти ден на сух пост. И след това продължих да работя до 18:30. Прибрах се след работа, легнах за 1 час, но въпреки всичко много отпаднал се чувствах и затова реших да почна да пия вода. И след 7:30 започнах бавничко. Ето такива чаши, на малки глътки. Изпих вече 3-4 чаши такива. След малко ще изпия 1 бульон от картофи. Варя картоф и пия само сок. И това ще е за тази вечер. Прекратих гладуването за 4 денонощия. Свалих 8 кг. Средно 2 кг на ден, което е нормално за такъв пост. В зависимост от килограмите. От 83 слязах на 75. Колкото повече килограми имате, толкова повече свалите. Това си е нормално. Езикът ми все още е обложен, бял, но просто не се чувствам добре физически. Трудно изкачвам стълбите и затова реших да го прекратя поста, защото все пак работата ми е отговорна. Таксиметров шофьор съм, карам хора и не мога да си позволя такова нещо, да се случи нещо някоя беля. И така, утре започвам с фрешовете. Най-вероятно сутринта към 10 ще си купя фреш от ябълка, ще започна с него. Преди това вода, разбира се. И след това, може би още един фреш ще изпия от портокал.
късно след обяд или вечерта може да изям някой плод, ябълка, например, или банан и така. Като цяло да направя едно обобщение за поста, доволен съм. 4 денонощия, без храна и без вода. Имах идея да направя 5 или 6 дни, но явно не е сега момента. Какво да кажа за хората, които ще гледат клипчето? Не се насилвайте. В йога има едно правило без насилие. Всичко трябва да става плавно, постепенно и без насилие. Дано да съм бил полезен на някой, ще се радвам, ако съм помогнал поне на един човек. Друго какво? Правя го просто като профилактично. Нямам болести, които лекувам. Един вид това, което правя, е инвестиция за здравето ми. Някои хора, за някои хора това ще е много крайна мярка, но всички сме различни и всеки си има път, който трябва да извърви. Присъхва ми устата. Въпреки че съм изпил 4 чаши вече вода, имам нужда явно от повече течности. Друго, какво да кажа? Да, всеки си има път, който трябва да извърви. И ако това за някой е много крайна мярка, за мен си е нормално. Както казах в началото, всеки понеделник ми е сух пост. Веднъж в годината правя по-дълъг 4-5 дни. Правил съм и по 2 и по 3 дни така през годината. Житен режим правя веднъж и едно водно гладуване. 4, 5, 6, 7 дена. И така, още взето не боледувам. Или ако се разболее от някакви такива дребни настинки, оставам си на сух пост или на вода и буквално за 2-3 дни всичко очумява. Лекарства не съм пил от 2007 година. И нямам нужда, разбира се. Преди пиех аналген, защото са старите килограми, защото събирах границите на кръвното налягане, примерно 110 на 100, и съм стигал чак до повръщане. И така, когато всичко си дойде на място, килограмите си дойдат на мястото, вътрешните органи започват да функционират както трябва и човек няма нужда от лекарства, стига да води един разумен, природосъобразен начин на живота. Това е, което имам да кажа. Накрая на филмчето ще пусна повече материали, къде може да прочетете повече за сухия пост. Има един сайт, който е на руски, и във Фейсбук има една група, която доста така знаещи хора споделят. Ако някой има желание, може да се образова оттам. Това е. Бъдете здрави! Tatsaviduvareniyam Bhargo devasya dhimahi